Здравейте! Започваме да търсим трюфели, а по-късно в епизода, по време на почивките ще говорим, защото искам сега да се възползвам, докато е хладно, за да мога да обиколя по-голяма територия. Почваме! Само не ме кача. Браво! Браво на момчето! Първата къпка за днес. Браво на момчето! Браво на момчето! Браво! Макс отиде на разстояние от около 10 метра, привлечен от нещо. Сега ще видим, ще донесе ли гъбка. Дай, моето момче. Дай. Дайде. Тук, дай ми я. Браво, момчето. Донеси. Само, че ми даде с завой. Не признава ми камъни, нищо не признава. Дай, моето момче. Дай. Браво, момчето. Трудно се копае, защото има камъни. Ага, и тук още една има. Добре. Чакай, ще я взема. Чакай. Ето. Чакай. И значи няма се. Пази се. Мене с ножа ми е трудно да изваря тази гъба. Браво. Браво, момчето. Браво. Чуй пак там. Чуй пак там да търсиш, айде. Излизахме няколко пъти да търсим преди този епизод, но не съм снимал, защото се притеснява от камера. Търси. Трябваше да усъвършенстваме търсенето и страха от камерата. Много е разсеяна гъбата тук. През 10-15 метра по една-две. Браво! Браво на момчето! Браво на момчето! Отивай пак там да търсиш. Браво на Макс! Браво на момчето! Тук, където съм, почвата е много камениста и гъбата е много разсеяна. Тук там е по една-две. Не е концентрирана в едно петно. Unfortunately. За съжаление, пардон. Браво! Чакай. Дребосъче, но гъбка. Браво на момчето. Браво. Браво на момчето. Браво. О, браво. С бягане ми я носи. Браво на момчето. Браво на момчето. Браво, момчето. Дребосъче. И понеже нали е на 10 месеца, още е малък, бяга само напред-назад. Много хаби енергия и много се измаря. Но като поолегне няма толкова да бяга напред-назад. Постоянно някъде 20-30 метра далечина от мене. Търси, връща се, носи, търси, отива наляво, надясно, нагоре, надолу. Пак обикаля там. Търси. И той не вари. Само бяга. Докато не му паднат батериите. Лед. Браво. Ами, бяга докато ми носи. Бяга. Браво на момчето. А така. Браво момчето. Браво, момчето.
Браво, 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 браво. Как ми я пусна? Нищо. Браво на момчето. Дай, тук. Ама така няма да ми ги пускаш. Искам в ръката да ми я даваш. Айде. Търси. Точно така, браво на момчето. Като цяло покрива доста голяма територия, докато търси. В радиус около 30 метра. И това е добре. От време на време, докато търся, сядаме и така. И чакам. И той се обикаля и почва да ми ги носи. Обикаля и ми носи. Няма смисъл да ходя зад него. Давай, моето момче, давай, търси. Дори забелязах, че така като се спра, а той като обикаля и ми ги носи, е доста по-добър вариант, отколкото да ходя след него. И дай, моето момче, браво. Дай ми е тук в ръката. Така. И отивай да търсиш. Ай, отивай да търсиш. Ай, не се почеш. И използвам сега една нова стратегия. Минавам 30-40 метра, сядам. Той почва да обикаля около мене. Като вече се е изчерпал, минавам нови 30-40 метра и пак сядам. И той пак почва да се върти около мене и да носи каквото има. Защото когато вървя постоянно след него, имам усещането като че ли, че пропускаме. Браво на момчето! Браво! Искам как ногтите му драпат в камък. Я да видим. Не се изпълнят. И тя точно под камък. Иди. Те са две. Браво на момчето. Още едно отдолу. Стой. Кратка пауза и няколко думи за породата. Като цяло се справя доста добре, но когато поиска. Решили, че ще носи, търси гъба, не надминат. Не са въргаляй там. Не ми са въргаляй. Еда тук при мене. Ей тук. Лягай. Почивай малко сега. Стой. Стой сега. Събери малко сили. Почини. Стой, миро. Стой. Стой. Не си играй, бе. Ще играем после, бе. Ей. Стой. Стой, ти казах. Макс. Успокой се, моето момче. Превъзбуди се нещо. В момента е на 30-35 метра от мене. Браво на момчето, дай я тук. Да видим, ще донесе нещо. Дай, моето момче. Само изплезен език донеси. Оп, тряса, търси. Дай. Давай. Браво. Тук. Браво. Си. Изгнива. Дай. О-хо-хо-хо-хо, браво! Дай, маче. Какво направите, бе? За тази имаш 2 награди. 2 награди имаш за тази. Даже и 3 награди имаш за така. Браво! Много хубаво. Така. Браво на момчето. Тя да я покажем по-близо. Топърлак. Браво, моето момче. Дай. Едва ме захапа. Голяма е наистина. Дай. Дай. Тук дай. В ръката ми. Тук дай.
Така. Добре. Охо, аз съм насочил камерата в грешната посока. Най-добре е така вадя трюфели. Сядам си, нашия обикаля около мене и каквото има в радиус от 40 метра, всичко носи. 2 изкопа. Сега да видим коя ще донесе. Дай. Браво. Браво, момче. Така. Дай моето момче тук. Какъв то свъстък, бе? Какъв то свъстък? Давай габайти. Тя няма да се види на камерата тая. Как не е глътнал, не знам. Браво. Запомня всяка една гъба откъде е извадил и с всяко следващо посещение на мястото, на което е вадил гъби, става все по-лесно, защото той знае вече къде са. Искам тук в ръката ми да ядеш тук. Бързаш да пускаш, ама нищо. Отивай да търсиш. Седнах по-близо до камерата, за да мога да показвам хубаво гъбите, които ми носи. Дай тук. Браво, момчето. Това му е любимото място за трюфели. Миналия път не го снимах и изкара 2 кг от тук за 1 час. Преди 3 дена. Едва ли днес ще има много. Ей тук. Тук отпред да се види. Тук. Добре. Браво, момчето. Браво. Браво, момчето. Браво. Стой. Браво, момчето. Браво. Го пистървах я. Браво, момчето. Давай тук, браво. Къде е гъбата? Браво. Тя е много мъничка. Ей, как ми я пусна. Браво, момчето. Чакай. Видях я. Ще я направиш на парчета. Я да видим. Добре, браво, има. Браво. Чакай се. Понапълних миранечката. Доволен съм от Макс, който е едва на 10 месеца, без голям опит. Ще го видим след месец-два. Като цяло, кучето се справя много добре. Имам само една забележка, но може би аз съм си виновен за нея, че не всички гъби ми ги дава точно в ръката, а някой бърза да ги пуска предварително. Това е, защото докато беше малък, докато го тренирах, веднъж му се скарах, защото тръгна да яде гъбата. И 5 месеца по-късно той бърза да ми даде гъбата, за да не му се скарам отново. Приключваме за днеска. Аз много се изморих. Макс и той със сигурност. Поизкарахме гъбки. Над кило със сигурност. И доста е добър. Наистина решили да работи. Работи. Решили да са легави, са легави. Това е при лаготото, което съм забелязал до сега, че си прави каквото си иска.
Не знам дали от породата или защото е мъжко. Сега ще ви покажа какво направихме. Колко гъбки намерихме. Ето тук ще наредя гъбките, които намерихме. Да видите колко гъбки сме намерили. Това е второто видео на Макс. Като съм излизал няколко пъти без да го снимам, за да мога добре да си го обучавам. Пази се, момче. Пази се. Това е количеството гъби, които успяхме да намерим днес. И ви казвам, че са малко, защото последните два пъти, когато излизах с него, той извади за 2 часа 2 пъти по-голямо количество. Но, мисля, че това е може би между кило и половина, така че съм доволен от Макс, който е още бебе, но се справя чудесно. Вече е обяд, приключвам за днес. Нашата разходка започна в 7 часа сутринта, около 9:30. За миг се отчаях, защото Макс започна да ляга по сянките и си помислих, това ли е? Но отдъхна половин час и започна да търси с пълни сили. Така както казах, ще се опитам да бъда изчерпателен от към породата. За търсене на трюфели е супер, но за куче пазач не става. Не знам дали моето куче е такова. Той е едва на 10 месеца и когато някой почука на вратата, той отива до вратата и започва да маха с опашка, вместо да изръмжи или да излая. Това не ми харесва. Пишете долу в коментарите, ако имате лагото, вашето лагото също ли се радва на непознати или лая към тях. За мен едно куче преди всичко трябва да бъде пазач. Втория минус, който ще споделя в този епизод, мисля, че го споделих и в миналия, но отново ще го повторя, е, че породата са много чувствителни и много злопаметни. Помнят много дълго, ако им се скарате за нещо. И съвет, който искам да дам към всички, ако имате такава порода куче и е в процес на тренировка, на обучение и нещо не върви както трябва докато го тренирате, не му се карайте, дори и не повишавайте тон, защото това може да бъде края на кариерата му. Защото дори ако в момент на тренировка му се скарате, имайте предвид, че като надуши трюфел, няма да го копае и да ви го носи, а ще бяга от него. Та така. Друг минус за сега няма. Но ще кажа и няколко плюса. Като първият плюс е, че не пуска нито едно косъмче и за домашен любимец е супер. Другият плюс... Кой е той? Умен е. Бързо схваща, но и натести. Значи ако реши, че ще слуша, слуша. Но ако кучето не е на кеф и не му се слуша, няма да слуша. Усетите ли, че кучето ви, ако имате лагото, не е в настроение да изпълнява команди или да бъде дресирано, оставете го
и продължете на следващия ден. Това е. Надявам се да съм бил полезен. Ако е така, знаете, палчета нагоре. Пожелавам ви да сте здрави и до следващото видео. Чао!